Глава 69 – Реалността. Първи – Неизбежното. Втори – Какво е неизбежното? Трети – И откъде да знаеш ти какво е неизбежното? Четвърти – Самодяните и адитите взеха за лъжа денят на великото бедствие. Пети – Самодяните бяха погубени от неистов вопъл. Шести – Адитите бяха погубени от бушуващ леден вихър. Седми – Накара го той да вилне срещу тях 7 нощи и 8 дни поред, и виждаш там покосени хора, сякаш са рухнали стволове на изкоренени палми. Осми – И нима виждаш някой останал от тях. Девети, и Фираон, и онези преди него, и сринатите, селища на Лут, вършеха глях. Десети, и се възпротивиха на пратеника от своя повелител, затова той с мощ ги сграбчи. Единадесети, когато водата преля, ние ви понесохме в плаващия кораб. 12. За да го сторим поука за вас и да го запомнят внимателно, слушащите, уши. 13. И когато се протръби с тръбата един единствен път. 14. И се надигнат земята и планините, а след това рухнат и се разпилеят с един единствен грохот. 15. На този ден ще се случи неизбежното събитие. 16. И ще се разцепи небето, тъй като ще бъде слабо в този ден. 17. И мелейкетата ще застанат по краищата на небето, и в този ден осмина, от тях, ще понесат трона на твоя повелител. 18. В този ден ще бъдете изправени на съд, пред Аллах, и нито една ваша тайна няма да остане скрита. 19. И онзи, чиято книга, с делата му, бъде дадена в дясната ръка, ще каже, ето ви, прочетете моята книга. 20. Наистина, аз вярвах, че ще получа своята равносметка. 21. Той ще живее в доволство. 22. Сред въздигната градина. 23. Чиито плодове ще са лесно достъпни. 24. Ще им бъде казано, яжте и пийте със здраве за онова, което сте вършили преди, в отминалите дни. 25. А онзи, чиято книга му се даде в левицата, ще каже, о, да не ми бе давана моята книга. 26. И да не бях узнал каква е моята равносметка. 27. О, да бе приключило всичко, със смъртта. 28. Не ме избави моето богатство. 29. Пропадна моята власт. 30. Хванете го и го оковете. 31. После в джехеннама го хвърляте. 32. После го нанижете на верига, дълга 70 лакти. 33. Не повярва той в Аллах, превеликия. 34. И не подканваше да бъде нахранен нуждаещият се. 35. Затова днес няма тук за него ближен. 36. Нито храна освен кръв и гной. 37. И ядат я само грешниците. 38. Ала не, кълна се в това, което виждате.
39 и в това, което не виждате. 40. Наистина, това е слово на благороден пратеник. 41. А не е слово на поет. Но вие малко вярвате. 42. И не е слово на гадател. Ала малко се получавате. 43. Ни с послание от повелителя на световете. 44. И ако той, Мухамед, се беше осмелил да ни припише някакви слова. 45. То ние щяхме да го сграбчим за десницата. 46. После да му прережем аортата. 47. И никой от вас не би го избавил. 48. Наистина, това е напомняне за благочестивите. 49. И добре знаем, че сред вас има такива, които го смятат за лъжа. 50. То наистина е скръб за неверниците. 51. То е достоверната истина. 52. Затова прославя името на твоя повелител, превеликият Аллах.